Ади, здравей! Волята ти е по-силно от всичко на този свят. Продължавай в същия дух и докажи на живота, че има още много да преживееш. Искам да ти кажа, че си по-силна наистина от всеки друг на тази земя. Защото когато приключи всичко, ти ще си най-щастливият човек, ще си още по-упорита и всичко ще бъде зад гърба ти. Така ще се наслаждаваш на най-малкото и ще даряваш близките с красивата си усмивка. И както аз, така и още много други хора сме сигурни, че напук на всичко, ти ще продължиш напреде и ще си кажеш: аз успях. Много бих желала, след като се възстановиш, да се запозная с тебе, защото наистина много ми допадна и повярвай ми, не е защото имаш нужда от помощ, а защото човек пленява със своята аура, а ти определено я притежаваш. Бог си знае работата и затова е оставил най-прекрасния ангел на земята да ни покаже, че те наистина съществуват. И това си ти. Не забравяйте да бъдете съпричастни с един SMS на 17 777. Чао!